Здравейте! Добре дошли в нашия дом. Ние сме многодомци, както се забелязва и се вижда, и благодарение на фирма Interpower и на системата iNails осъществихме една мечта, която е да можем по-лесно да управляваме осветлението в нашия дом. Благодарение на доверието, което изградихме с фирма Interpower, ние не сравнявахме iNails с други подобни фирми, защото начинът, по който беше извършен целият монтаж и цялата организация по поставянето на осветителни тела на абсолютно всичко в нашия дом беше на много високо ниво. Животът е по-лесен, когато управлението е по-лесно във вашия дом.